На плаж отиваме. Време си е за плаж, обаче въпросът е дали навсякъде може да отидем да разпънем палатка или не. Всъщност отново се повдигна темата за така нареченото диво къмпингуване. Отново проверки на държавата за това дали се спазват правилата за така нареченото диво къмпингуване, след като то беше разрешено, а преди това имаше опит, ако си спомняш, да бъде забранено. Но на плажа Корал, едно символично място за хора, които обичат да живеят много близо до природата, отиваме сега. Цеца Алексова е там и страстите отново са много горещи, освен температурите високи, както виждам по мястото, където е Цеца. Здравей! Добро утро! Дали ще продължи да се случва и на други места, а не само под краката? Добро утро, колеги! Наистина тук, освен че температурите на плажа Корал са много високи, високи са вече и градусите така на напрежение преди нашия ефир. Намираме се тук на плажа Корал. Знаете, миналата седмица по нареждане на кмета на община Царево Георги Лапчев беше извършена една проверка тук на плажа и в терените около плажа, за това да се види доколко е законно дивото къмпингуване, което знаете, че в момента не е забранено в нашата страна. Господин Лапчев, започвам първо с вас. Кое наложи тази проверка? Знаете, доста негативи събрахте след и преди тая проверка. Добро утро. Само искам да спомена, че проверката няма да е единична. Напротив, проверката тече както на този плаж, така и на всички останали, които са в 42-километровата зона в обхвата на община Царево. Проверката беше необходима не за друго, а защото в територията зад плаж Корал всъщност има множество палатки, кемпари, които се оказа, че са водоснабдени, електрифицирани и са с един период, който може би ще обхване цялото лято, което в никакъв случай не може да кажем, че е диво кампиране. И всъщност същинският проблем е, че тези хора са в чужд имот. Собственика на имота е декларирал пред общината, че няма да го ползва, заради което е освободен от такса смет. В същото време в този имот се генерират отпадъци, заради което общината трябва да извади неопровержими доказателства какво се случва там. А колкото за това, което виждаме по плажа, сме сезирали Министерство на туризма и то е органа, който трябва да каже това ли е плаж за природосъобразно ползване или не и това ли трябва да има на един природосъобразен плаж или не. До мен е и Виктор Димчев, който е един от представителите, любителите на природосъобразния живот. Господин Димчев, вие сте категорично против това да ви се ограничават правата, да кампингувате. Категорични сте, че по никакъв начин не застрашавате екологичната съобразност на този плаж. Всеки един човек застрашава екологичността на този плаж, стига да не спазва елементарни правила за поведение. Добре помня, че по време на проверката държавни и общински служители, включително журналисти, газаха дюните, които бяха дошли да проверяват. Проблема с плаж Корал, сезонният проблем с плаж Корал, който кмета изтъква, е един от най-малките проблеми на община Царево, която има крупни проблеми с събирането на сметта, с презастрояването на различни плажове, включително на плажове, които се намират на територията на природен парк Странджа. И даже по-същественият проблем е неналичността на този план за управление на тази територия, която е една от най-важните горски зони в България изобщо и може би в Европа. И е доста по-важно какво се случва с останалите обекти на територията на общината, а не дали някой човек си е забравил пластмасовата бутилка на плажа или е запалил някое малко огънче, каквото има зад вас, за да си направи нещо, което е имал нужда от него. Надали барбекю си направил господин кмете. Хората, които си правят барбекю, си носят скара. Вие добре знаете това. Не дайте да повечавате проблема. Така, искам да ви попитам, тези палатки, които са в далечината, не са ли все пак върху дюните? Вие казвате върху пясък, но пясъка именно е този, който образува дюните. Точно зад вас има няколко големи дупки, които са направени от хора, които са заграбили, от багери, които са заграбили плажа и са го занесли, за да построят хотелите, които се намират зад вас, които са до един незаконно построени и придобити чрез хитроумни врътки, които на нас ни се представят като законосъобразни решения и различни политически фигури се опитват да ги представят като едва ли не държавна политика, каквато сигурен съм не е в главата на нито един български държавник или политик.
До мен е и Димитър Канариев, който е председател на Сдружението Асоциация Българско Черноморие. Господин Канариев, вашето сдружение миналата година първо започна да инициира проверките и вие така си навлякохте гнева. Какво се случва? Доволен ли сте от това, което вие виждате? Да, повече от доволни сме. Ако искаме да вървим към едно развито общество, трябва да има ред и регламент. В този смисъл подкрепяме действията на община Царево за това, че иска да наложат ред. Ние направихме свое независимо проучване и установихме, че дейности, свързани с дивото къмпингуване, нарушават около 11 български закона, плюс Конституцията, 2 европейски директиви и Харта за правата на хората в Европейския съюз. И инициирахме проверка, която беше комбинирана от Агенция по горите, РИОСВ, Резията, община, полиция, пожарна. И имаме много експертен доклад, който казва, че това нещо го определи като национален проблем. В този смисъл, какво правиме? По закон за устройство на Черноморското крайбрежие е забранено разполагане на временни преместваеми обекти върху дюни. Дюните са защитени. И по смисъл на закон за биологично разнообразие, а пък плажовете в тяхната цялост по закон за устройство на територия са защитени територии. Те за ползване като природен ресурс от всички. Те са публични и всеки трябва да има право да се разположи върху тях, но с предмети за плажуване, а не за временно или постоянно настаняване за туризъм с кемпери и каравани. Виждате, че е образовано цяло селище. Господин Динчев, имате... За мен е чудно как един човек, който мога да определя като бетонов лобист, не забелязва буквално от другата страна на носа дюни, които са застроени с хотел, за който министър Лиляна Павлова миналата година каза, че трябва да бъде разрушен, защото е построен върху дюни, но може би в този експертен доклад това не е намерило място, защото такъв е и експерта, който е изготвил този доклад. Мене повече ме очудва как... Вие ги посочите, вие ги изпратите. Ама не съм Лапчев, Канариев съм, а ви. Защо ме обвинявате? Защо ме обвинявате, че съм лобист? Напротив, ако ще съм лобист, аз съм лобист на местните общини, на природата, която нашите деди са запазени и искаме всички да я ползват. Всеки един турист има право да дойде. Потена ви речи, че не сте местен човек. Вие не сте стъпвали на плажа, който искате да опазите. Сега, господин Лапчев, вие мисля, че е редно да обобщите резултатите от тази последната проверка миналата седмица. Какво сочат тези резултати? Защото споровете тук никога няма да приключат. Точно така. Всъщност с документи днес ще бъде извадено заключението за това, че в терените, които са зад плаж Корал, всъщност има редица нарушения на наистина редица закони. Това, което се случва върху природосъобразния плаж, също не е коректно. И когато говорим за това кой е местен и кой не, предполагам, че по тена ми личи, че аз съм местен. Всъщност това, което общината желае, местните хора да не плащат сметката. Това е единственото желание и затова мисля, че трябва да има ред, трябва да е справедливо, заради което ще има още серия от проверки, които да доказват кое е съгласно закона и кое не е съгласно закона. Чух обвинения за това, че има много по-големи проблеми в община Царево. Това изобщо не е така. Напротив, всъщност проблеми няма. Единственото, което се случва по отношение на сметта, това е тук на плажа Корал, който не е проблем. То ще бъде отрегулирано, защото аз виждам, че има диалог с тези хора. Да, аз също станах свидетел на един добър диалог. Господин Димчев, кажете ни, моля ви, вие разбрахте ли всъщност кой е този господин Васил, чието име така изплува на повърхността по време на проверката и който се оказа, че всъщност събира голяма част на къмпингуващите пари за ток, за вода? Никаква представа нямам кой е Васил, един от многото митични собственици на тези държавни имоти, придобити по незаконен, категорично незаконен начин и представлявани от различни лобисти, които защитават тези неясни интереси. Как вие виждате да се тушира? И не знам кой е този човек, доколко най-забавното беше за мен, че журналистите припознаха в този Васил, всеки Васил, който срещнаха по време на проверката и го питаха, вие ли вземате тези пари, вие ли вземате тези пари, като по време на проверката се установи, че всъщност общината издава едни бележки с печат на Министерство на финансите, с които събира смет от плажуващите по 100 лева такса. И тези бележки се дават без печат, което е абсолютно незаконно. И представители общинския се изчерви няколко пъти и обеща, че ще провери коя е тази митична Петранка, която събира пари. Така, господин кмете, мисля, че много нарушавате ли закона? Грешно внушение. Разбира се, че не нарушаваме закона. Тази така наречена такса се събира в
благодарение на това, че има решение на Общински съвет и всичко е абсолютно законно. Най-стресиращото всъщност е, че по време на проверката наистина се оказа, че някой събира пари от тези хора и това не е нито собственика, нито представител на общината и тази крайна несправедливост трябва да бъде разследвана. Затова желая прокуратурата да се заеме с този случай. И вие разбрахте ли кой е всъщност този Васил и каква е таксата, която събира от караваните, от кемперите? Официално не мога да кажа каква е таксата, но слуховете са, че са между 1000 и 2000 лева, заради което полицията наистина ще трябва да поработи и да открие кой е този човек. Вие съгласен ли сте за тази сума, която чувате? Категорично не съм съгласен да използваме прокуратурата, за да събира митични такси с митичен размер, при положение, че има документи издадени от общината с печат на Министерство на финансите върху бланка на Министерство на финансите, която е събрана от общината, от Петранка, един служител на община Царево. И това е законна или незаконна такса. Кмета не казва, той казва, може би някой е взел от някъде някакви пари. Откъде да знам? Вие искахте да кажете. Това трябва да може да спраме наистина с неправилните внушения, защото първо от това, което виждате по плажа, то се поддържа от хората, които са тук. Там е зад пред вас една табела, която също е поставена. Данък, почистването на плажа и доста грижата за плажа, парите за това идват от таксите, от концесионните такси. Не са на гърба на местните хора, а ние също искаме да се намери решение. И в крайна сметка целият разговор трябва да бъде около решението, което може да се направи, а не отново да се експонират 30 човека или 50, които са на една малка част от територията на една община и с тях да се занимава целият национален ефир. По едно изречение, как виждате решаването на този проблем, така че да спрат противоборствата за корал? Аз получих обещание от кмета, че единственият проблем на територията на общината, който е плаж Корал, ще спре да е единственият проблем и решението ще бъде с приемане на плана за Странджа, с различните проверки, които общината възнамерява да реализира върху всичките 42 км и да разреши всеки един от проблемите, които има на плаж, листи, липите. Господин Канариев, вашето мнение, как ще се реши този проблем? С спазване на закона от всички страни искаме спазване, да няма двоен аршин. Не може държавата да изпрати проверки и да каже къде има дюни и за цялото общество това да са дюни и да има забранено и всякакви рестрикции, пък за една малка група да няма и да си правят каквото искат. Спазване на закона от всички това е. Господин Лапчев, последно вие. Аз също ще обобщя. Наистина законите трябва да се спазват. Категорично отново казвам, няма проблеми на останалите плажове. Обещанието наистина го има. Общият устройствен план, а не план за управление, е всъщност проблема, защото той ще отрегулира местата, където да има къмпинги и тогава това няма да го има и няма да бъде проблем, защото ще има конкретни места, в които всички вие ще може да отивате и да къмпирате законно, а не по начина, по който правите сега. Благодаря ви на всички за участието. Виждате, споровете на къмпинг Корал продължават. Надяваме се и всички заинтересовани страни да намерят една допирна точка, за да може тази прекрасна ивица и естествено терените от нея, около нея да се използват по предназначение, като се спазва българското законодателство. Цеца, благодаря ти. Гледам и си мисля една палатка. Колко лесно може да се махне то бетон, който го изляха. Никакво махане няма. Но поне с палатките надявам се да се справи държавата и наистина да има някакъв регламент и да има хубави къмпинги в България.